хора, аз съм Алекс и това е, както виждате, първи епизод на драфт, Foot 17 драфт. Така почваме, просто почваме. Така, добре. 4-1-2-1-2, 4-5-1, добре, компютър ми се включи сам. Тук има полтергайст, окей. Чай се. Тук има полтергайст. Добре, 5-2-2-1, 4-5-1, 4-4-1 и 3-4-2-1. Аре, 4-4-1-1. Select. Айде. Азар, бат. Добре, тук правим само английски отбори, защото се падат повече от английското първенство. И за това, защото от испанското много не се падат. Така. Нали, да, повечето... Разбрахте ме, просто повечето се падат от английското първенство, а вече в Foot 16 драфт имаше. Там се падаха повече от испанското. И да. Добре, Лукас Дин. Давид Луис Байли Матип. Не, Давид Луис просто няма как да не го вземе. Кошчелни. Окей. И Бакари Саня. И вратаря. Да видим кой ще е. Разбира се, Тибо Куртуа. Така. Адриан и то ще вземем. Ден Ловрен, който слагаме на място на Лукадин и става 89 Chemistry, 85 рейтинг. Добре, за сега добре. Морган от Лестър вземе, няма къде го сложим. Ако остане на този място, не. Защото Морган е защитник. Добре, тук съм принуден да взема този, защото другите носо. Леле! Аз стига е, човек! Какво това бе, майко? Басам ти! Нищото не е рера, майде са. Марио Балтелио, добре. Левандовски, човек. Робърт Левандовски. Ей, тук, не. Сваля се на 83. Карик виждаме. Него му е тук, мисля. Да, може и пак се остава също Chemistry, ама поне да нямаме да запълниме празнотата от тази празнота, където има от чужди играчи, от други първенства. Така, тук взехме Виктор Моузес, пак от Челси. Така, Джонатан, този е първия просто. Стекеленбург, вратаря, Мемфис Депай, ЛМ. Мога, тук. Добре, защо се сваляме? Факъм. Може на място на Азар, ама мисля да не го пускам. Добре, пусна го на място на Азар и се увеличи. Много интересно, защо вижте сега 98, докато Депай е тук. 98, когато го сменил с Азар е 97, ама искам да постигнем много, така че нека си остане така, Енголо Канте. Аз па Енголо Канте. Садио Мане. Ако го сложим тук, не. Няма се промени. Така, не. Пак е лош варианта. И да видим последната резерва. Вратарче. Хора, няма начин как да стане друго яче. С тези играчи продължаваме. Симдрафт, Левандовски, Куртуа и Карик са топ играчи. Добре, да видим. Айди.
Добре. И... ще ги бием? Да, не, стой. Да, биеме ги. С гол на Серджио Агуеро, окей. Играем срещу Съндърланд, като гледаме първи матч как го спечелихме, сега може би ще ни е доста трудно. Айди. Така почна. И да, 3-0. Биеме 2 гола на Серджио Агуеро. Добре, 4 гола на Серджио Агуеро. И един на Виктор Мозес. Окей. Направи си хетрика Агуеро. Борнемут е следващия отбор. Да видим какво ще стане. Айде бе. Аре бе. Не иска тръгна. Добре. 2-0. Том Хъдълстон. Мозес. Карик. Виктор Мозес. И това е. Биеме 4-1 и сме на финал, хора. Също тези не знам кои са. Просто не ги знам. FCA. Добре, нека ги видим. 1-0 Виктор Мозес, Том Хъдълс, 2-0 и биеме ги, да. Добре, 2-0 биеме, взимаме драфта просто и получаваме един Jumbo Premium Gold Pack. Така хора, спреха за малко клипа, но ето така. Отворихме пака, виждате Тони Кроус. Добре хора, трябваше още един път да спра клипа, защото имах малко така пречки и да, ето виждате какъв ни е пака. Тони Кроус не се пада, Мотиньо, Маркети, Астори, Рафиня име, Джордан Хендерсън и да, това е като цяло хубави играчи. Да видим е това Team of the Year, може и да не сте го виждали, но е това Team of the Year. Отбора на годината и това е 95. Значи 95 рейтинг, 95 кемистри. Виждам Меси, Суарес, Суарес, Роналдо, Модрич, Крос, Иниеста също, Дани Алвес, Пике, Рамос, Марсело и Мано Нойер на вратата. Да, тук няма никакви резерви просто. И да, това е. Виме това My Cards, искам да ги видите, защото аз преди съм правил също такива драфчета. Имам доста карти. Най-силната, да, Тони Кроус. Извинете. Арбе, учи се. Да, най-силната Тони Кроус, после Игуейн, Уилям, Фонте, Мотиньо, Маркети. Най-слабата Евиме коя ми е. Много интересно коя ми е най-слабата. Сигурно някаква силвърка. Не знам, не помня какви ми бяха картите. Камон, да, най-слабата Трояно от някакъв отбор, който не го знам, е 65 и е защитник, не халф. 65 рейтинг. Да. Това е за Опа, без да искам. Добре. Така хора, да, това е за този драфт. Добре, видяхте тук Dream също имам тази FTS 15, което аз си играя, защото минава много време, докато не правя клип на футболна игра и просто искам и аз да играя много футболни игри. И така, и затова съм си изтеглил FTS 15 и имам и Clash Royale, който ще направя някой друг епизод, когато ще разгледам, когато ще разгледате моят акаунт и изобщо как аз играя. Съм много слаб да знаете
мои приятели ме качиха на Петарина. И да, добре. Това беше от мен, хора. Надявам се да ви харесва клипа. Ако е така, може да лайкнете бутона, натиснете бутона за лайк, коментирайте, абонирайте се, ако не сте го направили. Наснете камбанката, за да можете да получавате известия, когато качим нов клип. Това беше. Аз бях Алекс и до следващия път. Чао! That's mine.